Въпреки, че президента Джо Байден се представи неубедително в първия телевизионен дебат с Доналд Тръмп, от неговия щаб отрекоха информациите, че може да бъде обсъдена потенциалната му смяна с друг кандидат. Членове на Демократическата партия, както и вице-президентът Камала Харис, защитиха държавния глава, консолидирайки подкрепата за него в труден момент, отбелязват световните агенции. Споровете по редица въпроси с изглеждащият агресивно Тръмп отслабиха позицията на Байден, който често се запъваше в речта си или не можеше да завърши по-дълги езикови конструкции. Някои експерти обаче смятат, че президентът не е казал последната си дума и разполага с достатъчно време да поправи грешките си. Ще бъде трудно през следващите няколко седмици. Ще има парзаляне в една или друга посока. Но знаете ли, политиката е несигурна работа. Никога не знаете какво ще се случи, особено в надпреварата между тези двамата. Байден имаше лоша нощ, но трябва да я поставите в контекста на много по-големи избори, които се създават на хоризонта. Дори не е започнало предварителното гласуване. Да приемем, че през лятото по-малко хора са гледали този дебат, така че до следващия Байден ще има възможност да се подготви по-добре. Конгресмени и сенатори от Демократическата партия признаха лошото представене на Байден, но се опитаха да спрат спекулациите за евентуалната му замяна като кандидат за втори мандат. Вместо това изместиха фокуса към лъжите на републиканеца Тръмп. Говорителят на кампанията на Байден Майкъл Тайлър заяви, че не са водени разговори за замяна. Ако Байден отегли кандидатурата си, партията му ще разполага с по-малко от два месеца, за да избере друг кандидат на националния си конгрес – който започва на 19 август. Потенциално сложен процес, който може да изправи Камала Харис, първата чернокожа жена вице-президент, срещу губернатори и други служители, които се спрягат като възможни кандидати, отбелязва агенция Reuters.